Urbano Serum позволява прочитане на данни от външни източници, от външни файлове. И сега ще демонстрирам прочитането на размерително водно количество от такъв външен източник. За целта ще копирам от прегледа на данни, ще копирам имената на участниците, за да може за всеки един участък да присвоя съответните данни. Ще избера всички данни за съответната мрежа. Тези данни могат да бъдат поставени в Excel, Word и така нататък. Всички информации, които съдържа прегледа, не ми трябват. Единственото необходимо за мен са имената на участъците, за да мога за всеки един участък да присвоя някакво водно количество. Водното количество, което ще въведа аз, ще бъде в литри за секунда. Т.е. тази колонка ще я кръстиме колоразмерително в литри за секунда. Командата за прочитане на данни се намира в дървовинта структура на работното пространство и се нарича импорт на конфигурация. Данни могат да бъдат прочетени както за участъците, така и за възлите на участъците, т.е. линейни и точкови данни. Също така, сега ще прочитаме колоразмерително, затова ще стартирам нов импорт, нова конфигурация за прочитане на данни за участък. Също така обаче, с помощта на този бутон могат да бъдат прочетени едновременно данни и за участъците, и за възлите. По този начин може да прочетем директно цяла геометрия за мрежа. Съответния импорт ще го кръстя колоразмерително. Както споменах, може да бъде прочетена и геометрията на мрежата. В нашия конкретен случай геометрията имаме, затова ще кажа на програмата да импортира само данни, т.е. без оглед геометрия. Източника на информация може да бъде LandXML формат, файлов формат, Shape файлов формат. Може да прочетеме данни от текстов файл или от база данни, примерно Access база данни. В случая ще демонстрирам прочитане на данни от текстов файл. За целта данните от Excel ще ги копирам. Разбира се, без първата колона. Не, ще прочетем и първата. В Notepad. За целта обаче, първият ред представлява информация за всяка една колона. За целта ще го коментирам с DS. За да подредя коя колона на каква информация отговаря, ще използвам източник на данни частта. Ще посоча не база данни, а текстов файл. Ще посоча къде е текстовия файл. Първия ред не трябва да бъде четен, затова ще кажем, че всичко, което започва с DS, е коментар. След това, всяка една от колоните, програмата трябва да знае как да ги прочита. Това ще стане с помощта на разделител. Интервал. Табулация. Или символ. Когато изберем правилния разделител, в долната част прегледа се появява коректно. Може да използваме имената, които идват от коментара и да зададем наши собствени имена за съответните елементи. Съответно, срещу всеки един тип данни ще трябва да изберем какъв е видът на данните. Първата клона представлява имената на главните клонове, затова ще кажем, че това е текстови данни. Втората колона представлява имената на участниците, затова ще го кажем, че това са текстови данни. И третата колона представлява водното количество, размерителното водно количество. То при
нас е 5, 7, 9, т.е. цели числа, но те могат да бъдат и дробни, затова ще изберем, че данните са real, за да имаме десетичен разделител. Окей. Сега ще трябва да избереме кой от данните на какви хидра параметри отговаря, канали с параметри. Имаме по подразбиране зададено името. Сега ще избереме името на главния клон и другия вид информация, с който разполагаме, е оразмерителното водно количество. Просто ще трябва да укажем коя колона от текстовия файл на коя данна отговаря. Главен клон колоната отговаря на главен клон в хидра в каналис. Колоната section отговаря на името на участъка и колоната коразмерително отговаря на общото водно количество. Общото водно количество каналис го разпознава го изчислява в кубични метри за секунда, а нашата информация е в литри за секунда. Затова ще се наложи да редактираме стойностите, които ще прочетем от файла и ще трябва да ги разделим на 1000. За да прочете програмата метри кубични. Окей. Конфигурацията е готова, ще трябва да я стартираме или с двоен клик на мишката, или с десен бутон и стартира и покажи. Импорт. Данните са прочетени, може да ги видим на чертежа. Може да ги прегледаме и в прегледа на данни. Общото водно количество в кубични метри. В прегледа ще кажем, че това е коразмерително, но ще го умножим по 1000, за да се получи в литри за секунда. Няма да пишем тук.